да опишеш живота на изчезналия ми син. Когато аз не допущам, че е изчезнал, аз го очаквам всеки момент да се появи. Ние не вярваме, че той е убит, ние си го знаем, че е жив. И си го чакаме. Чакаме си го. Всеки ден. Гео не беше от обикновените хора. Не го казвам, защото съм му баща. Сега пиша това, защото с моето заминаване от света много от чертите из живота на сина ми ще изчезнат. А един ден хората може да поискат да знаят за него. В тая къща тук се пренесохме през пролетта на 1900-та. Георги беше на 5, ама вече рисуваше навсякъде и при всеки случай. В 4-ти и 5-ти клас у него вече поотслабна интересът към рисуването. И той започна да пише и да превежда стихове. И все четеше. При най-малкото свободно време четеше. И като се запозна с френския език в гимназията, вече четеше и френски поети. Завърши гимназията през 1911 и на същата есен постъпи в Софийския университет по литература. Тук започнал сам да се занимава и с учене на немски език. И така през есента на 1912 поиска да го изпратим в Лайпциг, да следва пак по литература. Не искахме да го пускаме в странство. Беше още малък. Ама при неговата самоувереност отстъпихме. Майка му нямаше против чужбината. Обаче искаше да следва медицина, не литература. Пък Георги си настояваше за литература. И аз го подкрепих. Ама ако мъжът трябва поне един път да послуша жена си, то този един път е било, когато аз е трябвало да послушам моята. Мислим, че страданията и преждевременната смърт после нямаше да го постигнат, ако беше следвал медицина. Медицината щеше да го запази през време на войната по-далече от фронта, по-далече. Така. Изпратихме го с 2-3 негови другари за Лайпциг в началото на септември на 1912. Сам си свършил всичко и сам се записал чрез познанията си по немски език. Научен на скромен живот при нас и жаден да погълне цялата немска литература, той е знаел единствено труда. И за всичките си нужди се справяше само с 100 лева месечно, които му изпращахме. Дори от тези пари малко по малко е отделял и си е купувал книги. След 3 години донесе оттам съндъци с книги. През лятото на 1913 момчето ни се завърна от Лайпциг да види де сме, що сме след погрома, който сполетя България при съюзническата война. Все същия кротък и мирен, само повече възмъжал сега. В началото на септември издържа в София класически изпит с отличие и пак замина за Лайпциг. През ноември на 1913 в списание «Листопад» се появи първата му статия «Литературни художествени писма от Германия». И скоро той стана като редовен сътрудник на «Листопад» с преводни стихове. Сигур през 1914 начена приятелството му с Теодор Траянов, Людмил Стоянов Яворов, Лилиев, Николай Райнов. През ваканцията на 14-та година не се върна в България, а поиска да му прибавя 100 лева извънредни, за да отиде в Лондон и да използва ваканцията си там, в усвояване на английски език. Разрешихме му да отиде в Лондон и в деня, когато се обяви Всемирната война, той е бил на път. Бързите военни действия от страна на Германия скоро изпратиха върволица бежанци от Белгия към Англия. Между тези бежанци е бил и поетът Емил Верхарн, с когото в Лондон Георги се е срещал няколко пъти и после е разменил няколко писма. Тук в Лондон той беше преживял прелом в своя мироглед. Дългата върволица от просеци на пристанищния булевард, както и скитащите лумпени, са му повлияли да изгуби своята благост и кротост. И на лицето му се беше отпечатала една подозрително скептична физиономия. В началото на ноември на 14-та година Георги отпътувал от Лондон за Хамбург.
Оттам пък при проверка намерили у него един вестник, в който имало карикатура на германския кайзер Вилхелм. Та го обвинили в шпионаж и го арестували. Цели 6 дена го държали при ужасни условия, докато не успял да телеграфира на българския консул. Чак тогаз бил освободен от карцера и заминал за Лайпциг. Това още повече спомогна в душата му да залегне онова мрачно настроение. През първите месеци на 1915 си дойде. Работеше върху дисертацията си и в началото на юли пак се върна в Лайпциг, за да я представи. Тя беше върху поетичното творчество на Рихард Демел и беше написана цялата в стихове, на немски. Такава дисертация никой не бил представил до този момент. Обаче войната се затягаше. България се определи през септември да влезе в нея и тая есен момчето ни не се върна в Германия, а си остана в Стара Загора. Занимаваше се предимно с писане. В началото на март на 916 Георги беше повикан да отбие военната си повинност. Пратиха го в школата за запасни подпоручици в Княжево, а сетне в 34-ти Троянски полк при Дойран. На този фронт неприятелят беше от англичани и италианци. И Георги, който знаеше вече няколко европейски езика, го бяха зачислили към една команда, която подслушвала с някакъв слухов апарат съобщенията на врага. Много от сполучливите отбивания на неприятелските нападения се дължали на заловените от тях разпоредби. Обаче, след известно време неприятелят узнал за местонахождението на слуховия апарат и рано, още в зори на 29 април 917, англичаните насочили цялата си артилерия, гаубици, фугаси, шрапнели и всевъзможен огън на самото местонахождение на командата. Огънят бил смъртоносен. За половин час време всичко било превърнато в развалини. Цялата команда била избита още докато спи. След прекратяването на огъня, санитарите дошли и намерили само двама, които давали някакви признаци на живот, макар и двамата в много тежко състояние. Георги и един немски войник. На Георги едната част от черепа му над дясното око и самото му дясно око били избити. Имал рани по цялото тяло, но тази в главата и окото била най-голяма. Така бил изнесен в една немска полева болница и в пълно безсъзнание останал до 6 май. Цяла седмица. После беше писал на един приятел да ни подготви, и особено майка му, за неприятната гледка, когато си дойде. А щом си дойде, за почивка не искаше и да чуе, започна да работи още по-усилено. Пишеше бърже, превеждаше книги, мъчеше се да насмогне на разноските си. Вече беше семеен, имаше и дете. А пък след 9 юли 23-та и след септември 24-та положението на работниците се влошаваше от ден на ден и нашия син казваше, че не може да не застане на страната на народа и започна заедно с Антон Страшимиров и Христо Ясенов да издава списание «Пламък». Езикът му беше остър и безпощаден. В книжка 8 отпечата поемата «Септември» и прокуратурата заведе дело срещу него по Закона за защита на държавата. Властта не търпеше критика. Мнозина, които биваха залавени и отвеждани в участъците, изчезваха безследно. А след атентата в Света неделя стана още по-страшно. Незаконни обвинения, репресии, хората не смееха да говорят на глас, а Георги Разправят без страх критикувал властта навсякъде. На 13 май било насрочено делото му по Закона за защита на държавата за поемата «Септември». Види се, че работата е била нагласена, защото в този ден целият печат гръмна с цинично осъждане и критика на тази поема. И разни гласове призоваваха съда да накаже Георги. И го наказаха. 1 година затвор и 20 000 лева. А на другата сутрин, на 14 май, един агент от Обществена безопасност го взел от дома му в София и го отвел.
После в следващите дни жена му, брат му Борис се разтичали, търсили го, разпитвали. Нищо. Никой нищо. А на нас майка му не казват. После като ми казаха, писах дълга телеграма до министъра на войната генерал Вълков. Нищо. Всички ни успокояваха, че го дирят, че няма как нещо да му се случи и ние вярвахме на тия залагалки. Защото ни се искаше да вярваме. Вярвахме, че държавата не би посегнала на един инвалид от войната и известен писател, като него. И се чакахме добри новини. А пък те не идваха. И страхът, че Георги е погубен, ставаше от ден на ден по-голям. Пращаха ни разни хора, които да ни говорят, че бил жив, че всичко ще е наред, че да спрем да се тревожим, да спрем да го дирим, вятър и мъгла. И пресата, и тя в ръцете на властта. А посмееше някой да напише нещо в подкрепа на Гео, веднага го оплюваха и му намекваха, че може да е следващият. Подавах молби до царя, до министър-председателя, до военния министър, до министъра на вътрешните работи, до министъра на правосъдието, до Народното събрание. Нищо. А всички са знаели. Само пред нас никой нищо. Заседна ни ужасна печал в сърцето. Непрежалим го прежалихме. А тък му беше започнал своя литературен път. Остави много недовършено, много. И тежко наследство остави. А нас да гледаме всеки ден към портата, дали не си иде. А на жена си още по-тежко. Да отгледа 2 малолетни сирачета. Момчето ми. Непрежалимият ми Гео. Мрак имаме в душите. Щом не ни пука за живота на другите. Мрак. Тежко на просветения между невежите. Тежко на знаещия между простаците. Тежко на талантливия между бездарните. Тежко ви, вие, които сте тръгнали да осветлявате мрака. Дано Бог да е с вас.